Здравейте, Ревали! Продължава нашето книжно зареждане с две много интересни книжки. Едната е дългочаканото преиздание на Салиерна на биографията Пътищата, които избираме. Знаете, много бързо се изчерпа, когато издаваха Сиела. И от днес вече има на пазара, както и в Rebel Store. Достатъчно бройки съм заредил. Книжката много интересна и любопитна. Имали сте много питания за нея. Другата много интересна книга е на равнодневни времена, рок-хрониките на Адриан Иванов от култовите Ермалък. Много от вас знаят кои са те. Тя е съвсем нова, току-що излязла. Взел съм я лично от него днес. Може да видите, вътре има доста снимки, доста текстове на песни. Въобще много неща за историята на българската музика са в тази книжка, която също може от днес да намерите в Rebel Store Sofia, както и много други книги, които са излизали през годините на български. Ето, стараем се да ги обхванем все повече и всичките.